Здравейте, аз съм Шерлок Хикс и както виждате днес играме Welkin Road. Така, предния път се забавихме 26 минути, да се надяваме, че днес няма да бъде кой знае колко трудно. Остават ни още не кой знае колко нива, така че давайте да започваме четвъртото. Розофон, това нещо не ми харесва. Знам, че от играта ще има още доста нови неща, така че не съм спокоен. Надявам се днес да няма нищо ново, но... Това малко не ми се вяра, понеже абсолютно всеки път... Опа... Упси... Така, това просто не го видях. Така, както казах, надявам се днес да нямаме някакви новости. Освен това искам да ви кажа, че може да направя и един неочакван стрим днес. Така че следете Facebook страницата ми, защото ако казвам някъде, то това ще бъде там, а сега ако знам обаче на къде да тръгна, ще бъде много хубаво. What? Странна работа. Тук не знам на къде да тръгна. Чакайте, аз там идвам. Значи, не всъщност, аз идвам от там. Нататък трябва да отида. Има нещо под мен. Видях, че има нещо под мен. Да, е това. Само че, как да отида, това е въпросът. Как да стигна до там? Дали не е някъде от... Не. Значи някъде... Ааа, сетих се! А така! Ще трябва малко да се помисли. А, what? Правя го! Паркур левел скилс 1000. Уоу! Ремале. Ау, за малко! Оф, това ще бъде много трудно. Аз ви казах, че ще има нещо ново. И ето, че има, но... се справяме без никакви проблеми почти. Малко, уоу, райт. Значи няма смисъл да скачам. Тук обаче ще се наложи. И сега. Тези червените какви бяха? Имаше ли нещо на тия червени? Опа. Аз не помня да имаше нещо. Айде, горе сме. Лонг джъмп. Да, трябва обаче да се завъртя. Тия сините свършваха. Фак. Тия сините свършваха. Това е малко неприятна новина. Сега трябва да оцеля точно моментът, в който да се хвана. Така че засилката да бъде максимална. Ето по този начин и да. Малко трябва да се преценяват нещата. What? Това обаче нещо ми е close impossible. Защо така ми се струва? Нещо да няма? Не. What? Е, добре, аз как the fuck? Няма никъде кръгче. Уоу! Е, тука стана лошо. Тука си бра лайката. Тук имаме хинт. Ама чак тука. The closer you are to the wall,
when beginning a war run, the higher and therefore longer the closer. Така кажи бате, ама... Добре. Мерси за типчето. Нямаше да се справя без тебе. Yes! Браво, че видях, че има... Опа! After jumping, start rotating your wheel towards where you want to land and change your fall. Oh, fuck. Да. Само дето трябва да джумпна. Не! Дали обаче трябва да джумпна? Не мога да го направя тук, значи... After jumping, да! Но, те имат предвид след пускането или аз да скоча преди това? А това дали няма да стане просто да скоча? Тя май ще стане, бе. За съвсем мъничко, ама не. Не така се отблъсна, значи трябва просто да падна. Да, но колко бързо, бе! Оу, фак. Направихме го по малко мазен начин. Но, а на това да не ни дреме. Важното е, че го направихме. Сега, in the walls are close enough, you can keep train between running and all over the keep attitude, increase distance, you can cover. Аз къде трябва да отида всъщност? What? Аха! Yes, бе! След 1000 години, хора! Най-накрая го направихме. И сега. Следващата опасност ни е този тук. Рън. Не! Добре, това трябва да го направя така, че... И аз не знам как. Фак, добре. Нервите ми идват малко повече. Заради онова предното. Стига да е! Не. Има някакъв хинт, но... Да фака ми хинта, дайте да го прочитам. О, брат, знам! Не, това не мога да го преценя. Не мога преценя точно как да скоча. Трябва да оцеля момента. Така. Така, хванах се най-накрая. Трябва да се хване и с другото сега. Така. Нямам... право на провали. Айде бе! Добре. Моля да колко време съм играл? Не. Но със сигурност е... чакайте. What? What? А. Шибани джъмчета. А. Ле, аз съм едва на полови... Мале... Оле-ле... Оле-ле... Фак... Почти го правя. Мъничко ми остава. Ей, тука защо така отскачам, бе? Трябва малко да направя лоу-рънче на това. Yes!
Уху! Голям скок. Голямо чудо. Оу, фак. Тук да. Трябва да направя лоуранче. Това беше сравнително изи. Оу, фак. Къде е рампата? How the fuck? Аз мога да се кача. А, да. Не, също така няма да стане. What? Ами, дали ако не започна от тази страна? Да. Добре, вече започвам да схващам цаката на някои от нещата. Не! А, тъй! Не, не! Мале, за малко ще да го прескоча. Как се беше засилил това? What? Аха! Не те бях видял. Да, тия вече са ми изи. Аз ги научих. Колкото и да са изи, все пак... Има някаква вероятност да ги оплескам, така че... О, боже, ето като това, например. Това не мога да кажа, беше кой знае колко трудно. Но все пак аз го оплесках, така че по-добре да си трая. Започваме бързо-бързо да ги минаваме тия. Да се надяваме, че нищо няма да ме спре до края. А, what? Единствено тия лоуранчета малко ме притесняват, защото все още не съм им... не съм толкова добър на тях. Хора, хванах му цакичката на той. Гледайте сега. А! Не! Не! Умря ми за силката, добре. Трябва и така да се бутам от стена на стена, за да си покача нивото на височина. Което не знаех. И... Не! Добре, фейлнах го 1000 пъти до сега. Не мога да се обърна толкова бързо, фак. Just не мога. Yes! Вече го just мога. Така... Сега на... На къде? Добре. Мисля, че тука трябва да стане. Да, и от тук какво трябва да направя? Така, видях, че от тази страна има такова и от другата има такова. И реших това таковата да го кача просто, бе. И взе, че стана и то даже от първия път май го направих. Мисля, че тука трябва да стане. Да, и от тука какво трябва да направя? Йес! Алелуя! О, Боже! Виждам края! Мале, това ако не ми отнело повече от... Не знам колко време.
Просто... Не, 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 направих всичко перфектно, бе. Знаете ли какво, на мен не ми дреме дали трябва по правилата да го минавам или не? Джизус, по принцип трябва да мина оттатъка. Ще го направя както му е реда, ядвиме. Сериозно! Айде на финала съм, искам да приключвам! Моля ти си игра! Yes! Yes! За Бога! Финиш! Не! 27 минути! О май гад, о май гад, просто аз откачих. И хора, това ще бъде всичко този клип. Ако искате да продължа да се мъча и вие да гледате такива клипове, харесайте, усетите ми коментар и се молите за моят канал, за да мислите всеки ден. Бой чакмен, ще си ме следващия клип. Чао!